да си сложим ръце на сърцето, на слънчевия сплит на корема, ако го усещате. Вижте как е за вас днес. И да се отвориме мислено за слънцето, да вдишаме и издишаме няколко пъти. Ако не може да го правите, си представите мислено, че го правите. И сега се съберете. Съберете се вътре в себе си, съберете си съзнанието в себе си. И се усетете и вижте кое е това нещо, кое е това място в тялото, което съдържа болка, тревожност, някакъв страх. Или кое е това чувство, кое е тази програма, мисъл, която вече не ни служи. Тази ситуация в живота ни, това взаимоотношение с хората, които вече просто не ни служат, вече са остарели, е време да ги пуснем. Съмненията в себе си, в другите, в това, че сме на прав път. Вижте, кое се появява пред вас. И го изкарайте това нещо, вижте в каква форма ще се появи, ще излезне. Изкарайте го така някакси на проекция пред себе си. И може да му кажете благодаря ти, че ме предпазваше. Благодаря ти за урока. Вижте какъв е бил урока, ако може да се появи. Урока е някаква добродетел, някакво качество, което сме развили, някаква сила в себе си. Урока е дори след изтощението, след големия бърнаут, да сме се научили да обичаме себе си, да обичаме живота си, да го почитаме, да не го пилееме. Това също е урок, който трудно се научава понякога за някой. Така кажете му благодаря ти, но вече нямам нужда от тебе. Имам по-важна работа. Имам по-големи дела за вършене. Имам по-светъл път. И те пускам с благодарност. Да си представете, как това нещо го предавате като дар на слънчевата енергия, на слънчевата светлина, на божественото слънце. И той изгаря, разтапя се, разтваря се в неговата светлина. И аз в момента си представям, че го държа в длънта си. Но както дойде при вас, не насилвайте, спонтанна е визуализацията. Аз искам да предам на слънцето страха ми, че вървя по правилния път за мене. И съмненията в себе си. Дали служа на себе си, на света по най-добрия начин. Ако имате някаква болест в момента, просто я предайте и нея. И си представете как енергията на слънцето и на изцелението днес, помолете я, влиза чак до вашето ДНК и го променя, така че да се затворят гените за тази болест. Независимо дали е физическа или психическа, свързана с менталното здраве. Каквото и да е друго, просто го предайте на светлината, пускаме го, изгаряме го в слънчевия огън и си представяме как той изчезва в нищото, там откъдето е дошло, защото там идват всичките наши проблеми, съмнения, болести, страхове. Или изчезва, или е трансмутирано, преобразено, както ние алхимици тук ще използваме светлината, нещо, което ще ни служи. Просто повижте и вижте при вас какво се появява. То изчезва или се преобразява като някакъв подарък за вас и нещо ново. И ако има подарък, може да си го вземете и си го сложите обратно във вас, в сърцето.
Сега просто си представете как пред вас има един широк път. И слънчевата слънце-луната го огрява и го осветява. И вижте къде ви отвежда. Вижте кое е новото, което идва. Което ви чака. Което е възможно за вас. Коя е тази сбъдната мечта? Това е сбъдното желание. Какво има за вас на края на пътя? Или по този път? И може да си съберете няколко подаръци от него. Няколко цветчета, няколко камъчета. И вижте как се чувствате с сбъдната си мечта. Има ли страх? Или има хубави чувства? Ако все още има някакви страхове, съмнения, че това, за което мечтаете, няма да може да го изпълните, ги предайте на светлината, на слънчевата светлина. И се доверете, че нещата така ще се подредат във вашия живот по вълшебен алхимичен начин, че ще може да го изпълните по най-лекия начин, по начин, по който ви носи най-голяма радост, за най-висше благо на вас, на хората около вас, на семейството, на колегите, на приятелите, на клиентите, за най-висше благо на света. Ще издигнем своя дух, докато издигаме и другите. И това чувство сега хубаво отнасяте и положителното, което се появява. Го вземете и си представете как го вкарвате в кодовете на цялото си тяло, на енергията на всяка клетка. И си представете, че го заземявате. Закотвя се вътре във вас и в планетата Земя. Може да си представите как от стъпалата ви порастват едни корени и се спускат до недрата на Земята. И почвате да теглите оттам земна енергия отгоре надолу. Тя минава през вас, отива към Слънцето и се връща отново през вас. И може като една осмица, като един кръговрат да го усетите. Но вие сте центъра. Цялата тази трансмутация става през вас на лечението, на проявлението. Взимаме през стъпалата земна енергия. Взимаме отгоре през върха на главата слънчева енергия. И те се срещат и има обмен някъде в нас. В сърдечната ни чакра, в кор. Но едновременно да сме заземени и да сме свързани с финните нива. И може да се връщате към тази практика днес и следващите ни колкото пъти искате. Върнете се така хубаво, отново се съберете в тялото. Дишаме, издишаме няколко пъти през сърцето. Изпращаме много светлина, много любов на целия си ден. Представяме си как едно торнадо от светлина се върти през деня ни и изчиства всичко негативно в него. И съответно помага да се случат всички неща, които искаме. Да се забавляваме, да сме в любов, да се разтопят и разтворят всичките ни болки. Така леко може да се раздвижиме, когато сме готови, да се разтъркаме тялото, краката. Да се върнем обратно.